ответи. Той. Не такъв, но. Всеки ден ще му казват нещо и ще го безпокоят. Знам, че няма да ми прости. Не искам като някоя грешница да се навъртам около него и да го карам да страда. Не може така. Ето, Митхат ще говори с баща ти. Да изчакаме. Татко. Мелек. Иска да си тръгне. Но точно ти ми каза, че никой не може да напуска дома ни, когато му хрумне. Как ще си наеме дом и ще си изнесе? Говори ли и с теб? Тя и без това не зачита нищо. Какво да говори с мен? Още когато дойде не трябваше да я пускаш, но го направи. Като си тръгнал тук сама с децата, ще намерим ли покой? Какво ще кажат хората? Едва ли ще си кажат, че тя го е решила? Ще те обвинят? Ще кажат, че си изгонил с трите деца. Ние трябва да мислим за името си. Когато я прилетихме, спряхме ли да се срамуваме? Но когато си тръгнал тук, ще стане по-лошо. Негодника тълпа няма да я остави. Докато тя има проблеми, ще можеш ли да си живееш тук спокойно? Тук поне ще е пред очите ни. Какво по-лошо може да стане? Отказах се от ресторанта, от миналото си. Всичко рухна. Няма да го направиш. Няма да оставиш всичко на чумали. Това място ни е завещано от дядо. Заради момент на гняв не се отказвай от всичко, от корените си. Не разпалвай пожара. Нека мама не се обръща в гроба, като изгониш Мелек от тук. Татко, помисли на това. Да видим какво се случва. Да разберем. Никой не те гони тук. Дале, но никой не ме е изгонил. Това е мое решение. Каквото и да каже Митхат, няма да се откаже. Ще напусна ателието. Ще си намеря нова работа. С децата ще се справим, без да сме ви в тежест. Мелека, дъще. Не страдай, Лело. Не страдай. Моля те, не дай. Не страдай.